Кризата в оранжерийното производство се задълбочава. Малцина са тези, които ще отглеждат продукция тази зима. Дори и земеделският производител Христо Терзиев, който има 7,5 декара оранжери в Първомайско и въпреки трудностите миналата зима е работил, тази година за първи път съоръженията му ще останат без продукция. Пред AgroTV Терзиев посочва причините. Вижте. За първа година. Това е прецедент за нас, да. Първа година няма да има зимна реколта, първа година оранжерията е изчислена да бъде максимално ефективна през зимата, няма да функционира през зимата, защото няма как да стане. Защото в момента влизат 3 левови краставички от Гърция, което не може да плати себестойност. Ако трябва да назовем виновника, ни са горивата, ни е скъпия ток, проблема е в тези чиновници в министерствата, които лобистки хвалят се, че са достигнали сега 95% от европейското финансиране. Да, вярно. Като номинална стойност финансирането на всички български фермери е наистина 95%. Но то не е 95% разделено сектор по сектор и отрасъл по отрасъл. Да, то е лобистки разделено и когато зърнарите са надценени, казвам го, например, няма лошо да са живи и здрави хората, ама ако може и всички да сме така. Но когато едни са с 10 пъти по-големи субсидии, отколкото други, като процент разход или като процентно измерение имам предвид, тогава други могат да бъдат 10 пъти по-малко субсидирани и пак средно да сме на 95% от европейското ниво. Но това е фалшива статистика, която хваща всички субсидии, а не сектор по сектор.